В това видео ще ти покажа защо 99% от бизнесите в България се провалят онлайн и по-важното, как да бъдеш от този 1%, които успяват. Ще разбереш как да имаш стабилен поток от клиенти и приходи, без да хвърляш хиляди левове за реклами и без да занимаваш с маркетинг и социални мрежи по цял ден. Много хора си мислят, че проблемът им е трафикът, или че не си рекламират бизнеса достатъчно, или че нямат достатъчно последователи в социалните мрежи, а реално ти можеш да имаш и 100 000 последователи и пак да не правиш пари. Истината е, че нямат автоматизирана система, която да превръща трафика и интереса в реални клиенти. Знаеш ли кое е най-разочароващо нещо? Да си направиш сайт, да пуснеш платена реклама, да качаш ежедневно съдържание в социалните мрежи и нищо от това да не ти докарва добри печалби. Също много голям проблем е, че всеки гледа какво прави конкурента си и прави същото едно към едно и след това се чудят защо нямат резултати. Истината е, че трябва да предприемеш мерки, които само 1% от хората в България правят, а именно да създадеш автоматизиран процес за продажби или по-накратко фуния. Сега сигурно се чудиш какво е фуния. Това не е някакъв сложен термин, а просто структура, която сега ще ти обясня кратко какво представлява. Представи си, че човек вижда рекламата ти и през нея влиза в самата фуния. Първото нещо, което вижда, е опт страницата, която му дава стойност и му вдъхва доверие. И малко след това вижда и самата оферта, която е структурирана по специален начин. След като е видял офертата и е останал повече от доволен, той запазва част за твоята услуга и то напълно автоматично за секунди. Тогава не само е запазил част, а влиза и в имейл листа ни, където продължаваме да поддържаме контакт с него и го потикваме да се върне отново и всичко това напълно автоматично. Сега ще ти дам реален пример. Един мой познат имаше клиника за спа процедури и услугата му беше наистина добра. Всички, които я посещаваха, я харесваха и оставаха много доволни, въпреки че имаше малко клиенти. Но онлайн процесът му беше ужасен и нямаше никаква полза от него. И също така беше на огромна загуба от плащане на сайт, на реклама и други странични разходи като домейн, програма за обработване и тем подобни. Докато ни дойде момента, когато му приложихме автоматизираната система. От новите реклами, които снимахме, хората директно влизаха в фунията, откъдето 85% от тях излизаха с запазен час. Няколко месеца по-късно печалбата му се вдигна драстично и до ден днешен продължава да се вдига, а услугата му е абсолютно същата, както преди, не се е променяла, но вече има ясен структурен процес. В този канал може да очакваш много стойност. Ще ти показвам как да развиеш бизнеса си онлайн с автоматизирани системи. Ще ти давам конкретни насоки, които ти да приложиш на твоя бизнес и още много неща, които ще те направят успешен бизнесмен. Всичката информация, която ще ти давам и ти давам в момента в този клип, по принцип е платена. Но аз я давам напълно безплатно, затова ти препоръчвам да харесаш този клип, да се абонираш с камбанката, за да не изпускаш следващите клипове. След всичка тази информация, която ти казах от началото на клипа до сега, може би в момента си мислиш, че това на твоя бизнес няма да поработи, че твоя бизнес е различен, че нямаш време за всичко това и предпочиташ да стоиш на това ниво, което си в момента. Много от нашите клиенти, с които работим вече месец наред, също казаха това в началото, докато не започнахме да работим заедно. Живеем в 21 век и всичко е интернет и е много опасно за теб, ако не вземеш някакви мерки за развитие онлайн. Конкуренцията ти започва да напредва, рекламите стават все по-скъпи и ако ти не си от този 1%, в даден момент бизнесът ти просто ще изгори и ще фалира. Ако искаш да гледаш още такива стойностни видеа, не забравяй да се абонираш с камбанката и да харесаш този клип. Също така може да ме последваш в Instagram, линк ще има долу в описанието, където качвам ежедневно съдържание, което може да ти помогне да развиеш бизнеса си. Благодаря ви, че останахте до края на това видео и очаквайте ново видео скоро.